да правите няколко крачки назад. Още мъничко, Богдане, толкова място стигнете. Толкова място стигнете. Чакай, че кажете ми още един защита, колото и така нататък. Скъпи приятели, 30 групи, поне толкова бяха по моя списък. Нямам идея колко са общите участници, може би 270 от Ревия и още толкова от другите. Ето го човека, който вече пета година с цялата си енергия, с всичко, което вие не можете даже да предположите, на който виждаме само блестящата част, а отдолу има една огромна маса от работа. Всичко това го прави той и неговия екип, хората, с които той споделя ежедневието си и в футболен, там се става Тренария Киров, и в клуба Игров. За това много ви моля, силни аплодисменти. Бог да дава всички от неговите екипи. Сега ще си взема изчето, защото колкото и да разбира, че времето е трудно, че е криза и така нататък, Богдан събира около себе си съвишеници, хора спомоществователи, които успяват да дадат възможност празник да изглежда толкова шарен, толкова светъл и да има накрая даже и награди. Един момент само ще се включа микрофона, за да не присна толкова моли, и се връща да ви кажа кои бяха хората, които направиха този празник такъв, какъвто той беше днес. Много благодаря. Най-напред искам да ви кажа, че събитие като това е толкова важно за нашия град и за всички хора, които носят фолклора в сърцето си, че то се провежда с любезното съдействие и изцяло под патронажа на община Русе и нейният кмет господин Пламен Стоилов, който в момента е тук. Следва специални благодарности за фирмите и хората, които представени като личности помогнаха на петата русчоглийска среща. Специални благодарности на семейство Синабови, тяхната фирма Аристон С. Благодарим на фирма Атлас Копко. На верига магазини Кол. Винарска изма Нисово. Аптеки Астра, Networks България, Минерална вода Бачково и още веднъж на Богдан Донев и Игрот. Сега, знам, че има по традиция нещичко за всички, които са участвали тук, за всички групи, с което вие да запазите един спомен от днешната ни среща, преди да започнат другите награди. И сега, това са грамоти и тениски, чанти, извинявайте, пазарски чанти, които са с логото на тази годишната среща. И така, тази грамота е за фолклорни ритми от Варна. Грамота за участие в Петия национален фестивал на школи и клубове за любители, изучаващи български народни танци и русчоглийска среща и за Паганели Велико Търново. Танцова школа Мектана Варна. Магично ви чувам. Пробвам да ви чувам след тази Петровска духова музика. Направо трябва по-силничко да давате. И така, вечеринско настроение от Ветикно. Беше толкова шарено тази година. Всяка група носеше на различен цвят емоция, различен цвят енергия и това направи празника изключително пълен. Благодарим на всички. Пък тази грамота е за Анесица от Тетово. Като светнички се носили тези петовчанки е така. И така, Темпо от Нови пазар получава своята грамота и своите подаръци и сувенири.
Боровски ритми, Борово, една от младите формации тази година. Чакай, аз съм парапан, бе, Борове. Не е много удобен. Рибарски бисери и рибарица. Доброжанци и град Тервел. Веселяците от Плевен. Седем осми Добрич. И пожелаваме ви до година 8-8. Фолклорна Плетеница Попово. Танцова школа Колеви Варна. Детелини средна кола. Макет на фолклор от Шумен. Еленика от Елена. Еленика. Доброжанците от Тутракан. Липник Никола. Традиционно, както всяка година, те си тук със своите кметица. Танцова школа Възрожденци от Варна. Хармония от Цар Самуил. Чановете от Русе. Забелязахте ли как се върхи? Нашици от Русе. Пловдив от Пловдив. Две даже. Разбрахме. Когато умрял един софиянец, отишъл горе и попитал дядо Господа, бе, защо всички важни хора са от Пловдив? Значи Петър Стоянов, Стоичков, кой още беше? И дядо Господ му казал, честно ти кажа, не знам майна. Така. Теменуга хоп троп от Казан лък. Много свежа група. Жива вода от Поликраище. За ракия ли става дума? Жива вода. Лево Монтана. Как те се гръбнали, чакай там, тук браво на вас, страхотни сте. Танцова формация Български огън от София. Много се радвам,
че бяхте при нас, заповядайте, ама другите естествените неща са пригодни. И така, Балканика, Горна Оряховица. Аха, моите хора от Задявка Шумен. Гледай сега, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 270 или са на 6 човека, не мога да знам. Всичките пет тук бих заедно с една нишка грамота за Еремия от София. О, забрахте, отидоха на Дунава за возът на корабче. Така тук сте. Сега, всъщност, извинявайте, ръководителите ви казах, че ще целуват Богдан, така че редне сега. Вие сте. Да, щом се правите на ръководител, така е. Без целувка, само 3 чанта. Така, вече съм спокоен, че всеки един от вас ще отнесе и някакъв веществен спомен от днешната ни среща. Сега да видим какво стана след така час и кусур работа на журито, след като вече бяхте се представили. И сега аз искам да помоля нашето уважаемо жури, професор доктор Дженева, професор доктор Ангонов и професор Цветков, един път да им благодарим за това, че стояхте тук от среща. Видяхте всичко, колко имаше за обиждане. Сега, журите ще ви помоля за един микрофон, сигурно ще ни трябва, даже може би изтойчица, ако има няма да зле. Ако някой жури иска да каже нещо, Богдан иска да каже нещо, просто да имаме тази възможност. Така, уважаемото жури сега ще има задачата, след като е присъдило наградите, да си ги връчи. И така, награда за най-емоционално артистична група. Журито, което виждате пред себе си, присъди тази награда на Балканика, Горна Оряховица. Така в момента, в който връчвате, ако почувствате желание да кажете няколко думи на всички тези хубави хора, тук микрофон е ваш. Така, награда за най-ансамблово изпълнение. Тази награда отива при фолклорна Плетеница. Имаме и една награда за най-масова група. Момент, не съм довършил. Значи, най-масова група останала извън класирането. Каквото и да означава това. Веселя за племе! Извинявайте, в секретарията на организацията на нашата ръчоклийска среща имаме кабровци и те държат непременно да им върнете номерата, с които твоите участваха в надиграването. Така, сега, моля ви със силни аплодисменти да
посрещнете човекът, който олицетворява местната власт тук. Това е началника на Русе, господин Пламен Стоилов, защото той сега ще връчи наградата на кмета на община Русе. Както разбрахте, цялата наша среща днес се провежда под патронаша и с любезното съдействие на община Русе. Скъпи приятели, пета поредна година правим тази общоджийска среща, но мисля, че тази се различава много от предишните. Първо, защото я правим в една страхотна зала, където може да се бият повече от едно хора на арената. И второ, защото имам чувството, че сте поне 3 пъти повече, отколкото съм свикнал да гледам в залата. Огромни поздравления към човека оркестър, този, който прави това. Не шоу само. Да аплодираме Бога. Това не е само шоу. Аз на пресконференцията, когато обявявахме, че ще го правим в арената, казах, че това са най-истинските, най-българските танци и песни, които аматьорите и аматьорските състави ни правят. Изключително трепва душата на човек, когато гледа екипи от най-различни възрасти, танцовите школи, с техните ръководители да правят такива страхотни неща и как това се предава от поколение на поколение. Това пази нашата национална идентичност, това пази българщината. Аз ви благодаря, че сте тук, благодаря, че сте всички заедно, защото така ние се пазим в България. Аз ви уверявам, че ще ви подкрепям винаги. Ние няма да спираме нашата подкрепа за всичко това, което предава на поколенията, как сме се запазили във всички битки, как сме минали през тези години, през историята. И разбира се, сигурен съм, че Богдан вече от сега планира мероприятията, които ще правим до година. Пожелавам здраве на всички. За мен всички участници са победители, но така или иначе има приз на кмета, аз трябва да го връча. Благодаря на нашето изключително компетентно жури, което цял ден работи и оценяваше всички. Това е преценило, че наградата на кмета се присъжда на Еленика, град Еляна. Наградата на кмета на града на река Предата в Равнината от Североблакан. Наградата на кмета. Започвам да изброявам наградите, които означават, че групите са спечелили някакво място. Сега дали е дворно място или е място на плажа, не знам. И така, трето място е за една група от Татък Балкана. Казанлъката Белогахов Гроб. Вие ще отнесете един истински русенски спомен с вас. Това е картина на най-яркия символ на нашия град, Статуята на свободата. Така, казахме, че си има специално място, аз не знаех точно какво, но се оказва, че това са местата от втория етап на състезанието, танците, каквото ви душата са. И така, второ място, втория етап, ви полека, носи със себе си буре с вино и шишове с месо. Значи трябва да ви кажа, че знаете много добре, вече сме във втората половина на март. Това е вино, което не бива да спи прекалено дълго в бъчвата, така че внимавайте много какво ще правите с него вие, морски хора, защото той е за възрожденци от Варна.
Да изпият виното, не трябва пъчка. И трябва на пъчката да изпият виното. Първото място носи една много интересна награда. Между другото, аз като човек, който се занимава с звук, завиждам на тези, които ще я получат и искам да ви кажа, то не бива важно награждаването, но обръщайте малко повече внимание на фотограмите, които дават. 100% синовете ви могат да направят в някои от музикалните програми доста за вас, за чистотата на вашия запис. Така ще бъде по-приятно за слушане, но защо го казвам? Защото тази първа награда е композиране на авторска музика и звукозапис на каквото ви душа сака с времетраене до 3 минути. Срещу това на тире пише първо място и аз не знам как да го съчетая с това, че преди малко Веселяци Плевен получиха награда за най-масова група извън класирането, защото тази награда е за тях. Мога сложи на всеки един да раздава. И сега предстои да бъде връчена специалната награда от Сдружението на клубовете за български народни хора към Националната секция на СИО България. И тази специална награда отива в столицата. Български огън! И сега отиваме вече в първия етап на състезанието. Господин Стоилов държи в ръката си още една прекрасна статуетка и грамотата. Наградата на кмета на община Русе в първия етап е за Несица Тетова. Разгледаваме още повече, секционираме, дефрагментираме нещата, които се случиха днес, с това, че в момента вие чувате и виждате връщането на наградите в първия етап за групи под 30 души. И така, в тази категория третото място е за 7-8 Добрич. Второто място в тази категория, направо не знам къде отиваме. Пловдив! И първото място за първия етап, групи по 30 души, заминава на море. Колеби Варна! Наградата на кмета на община Русе ще връчи за групи над 30 души. Тя, слава Богу, остава в Русе, защото е за чанове!
¿Dónde? Оставаме в Русия, докато обявяваме третото място в тази категория, защото то е за нашенци! Къде стигнем? Кое място? Второ, трето, първо? В момента. Тя иска да чуи сигурно и Великоново. Да, бе, да чуи. Ще вземат от тис. Да. А те под 30 минаха да играете. От 30 на мен се случи за активна група. Не мога да ми промените до последния момент сега. Второ място си е за задяхна шума и това е може. Те минаха на най-за първата. Тя точно. Първата група. Няма да ви тровя нервите, веднага казвам кой е на първо място за първия етап на състезанието, за групи над 30 души и това е групата, която идва от Термел. Добруджанци! Отличам тази радост! Когато един спонсор има специално отношение към събитието, за което спонсорира, това се личи, че той го подпомага не само в най-необходимите му неща, но дори и когато трябва да бъде оценено това, което се случва на това събитие. Затова нашия спонсор, Триада Маркет, дистрибутор на медицинска косметика, е определил и своя награда. Тази кошница, пълна с медицинска косметика, ще замине така малко на изток от Русе, но съвсем веднага след това ще спре, защото е за Липник Никола. Вашето участие като маса хора, които танцуват, е изключително впечатляващо, но най-вълнуващото в едно такова състезание е когато излязат тези, които претендират за нещо повече. Претендират за една титла, която е много важна за хора, които обичат да танцуват. Титлата Мистер Русчоклийска среща, титлата Мис Русчоклийска среща. Ваучер за почивка за двама, осигурен от магазини Кола, е наградата за Мистер Русчоклийска среща. Много не мога да прочета това нещо, защото ми се струва, че това е Шенай Шевкетова за сега. Сега да видим дамския еквивалент на тази награда. Тя е същата, ваучер за почивка за двама, осигурен от магазини Кол и отива при Роза. Жени Пашова, тренира контра.
Танчев Еремия да заповяда на сцената. Може да го кажеш толкова спокойно, питайте каква е наградата, не кой спечели. Добре, момчета. Има ли ръководител от този клуб? Няма. Добре. Заповядайте. За да е по-лесно да се прицели. Сега това е една част от наградата на школата организатори и уроци, в случая на Еремия. И литературна кратка музикална различна програма, която ще бъдете свидетел и участник в нея. Моля да започне сега. Всичко, което